завърших обучението си в Варен свободен университет в специалност информатика и компютърни науки, дистанционно обучение. В момента съм записана в магистърска програма Дигитален маркетинг уеб дизайн. Просто не мога да се разделя с университета и своите преподаватели. Студентските си години ще запомня с много труд най-вече от моя страна и от страна на преподавателите, естествено. Създадох много добри приятелства, които се надявам, че ще продължат за напред. Пожелавам на Випус 2020 много хубави моменти, само напред и нагоре и страшно много професионални успехи за напред. Завърших информатика и компютърни науки в Варненския свободен университет Черноризец Храбър. Искам да благодаря на целия екип на Варненския свободен университет, че ми предостави тази възможност да уча и да завърша образованието си там. Успех и само нагоре! Здравейте, аз съм Ася Минчева, на 22 години съм и завърших бакалавър със специалност информатика и компютърни науки във Варненски свободен университет. Насочих се към програмирането още по време на обучението ми в математическа гимназия Доктор Петър Берон. Варненски свободен университет беше естествената стъпка за мен след гимназията, тъй като моя цел беше да започна да работя по специалността още в края на 12-ти клас, но и да продължа да развивам знанията си в сферата. Така се случи, вече имам натрупан 4 годишен стаж в тази сфера като програмист. Работя като full-stack .NET developer. Изключително съм благодарна на възможността да съчетая работата с образованието. Програмата ми в университета беше изготвена по индивидуален план, съобразен с моите интереси, както и с заетостта ми. Не се е налагало да работя на непълен работен ден, да жертвам едното за сметка на друго. Благодарение на университета се запознах с изключително начетени и отдадени на науката хора, от които научих много и ми помогнаха да израсна. Бих искала да посъветвам младите хора да не спират да преследват мечтите си, тъй като всичко е възможно, стига да го искаш достатъчно. В днешния свят човек трябва да е проактивен, гъвкав и търсещ различното. За мен това е главният ключ към успеха. Поздравявам завършващите абсолвенти и им желая успех и в последващата им кариера. Студентите в специалностите информатика и компютърни науки още по време на обучението си реално започнаха и разшириха своята професионална кариера. Те дойдоха неуверени, със съмнение, с различни опасения за себе си и за развитието си и със сигурност получиха увереност, че могат да се справят успешно и да направят забележителна кариера в нашата област. Те със сигурност видяха и успяха, обучавайки се в различни форми на обучение, включително в дистанционна форма на обучение, и сред завършващите абсолвенти са в момента първите, които са бакалаври, информатика и компютърни науки в дистанционна форма на обучение. Забележителен е факта, че уникалната форма на обучение в тази специалност в България и при нас, и което ни даде основание да направим много добро и успешно виртуално обучение на редовните студенти тази година, а също така и успешно да акредитираме 3 магистърски програми в дистанционна форма на обучение – дигитален маркетинг и веб дизайн,
софтуерно инженерство и менеджмент и Data Science. В годината, в която екипът от катедра информатика получава две награди Варна в областта и на работата по киберсигурност, и в областта на работата по биомедицински изображения. В годината, в която Варненският свободен университет се появи в медиите на Франс Прес, за да промотира работата в виртуална среда, желая попътен вятър на всички наши студенти. На випуск 2020 желая успех 20 на 20!